Деца откраднаха кола, за да покарат из квартал в Свиленград. Петима непълнолетни направили няколко кръгчета и върнали автомобила, но на метри от първоначалното му място. Димитър Иванов дава още подробности по този случай. Здравей, Митко, разкажи ни, слава Богу, че няма някакъв инцидент и пострадали. Здравейте от полицията в Свиленград. Да, детската игра за щастие се размина без проблеми този път, поне от към щети и пострадали. Какво точно се е случило обаче? Това е по време на великденските празници. Ще ни каже началника на районното управление в Свиленград, Бончо Бонев. Това се случва на 4 вечерта, нали така? Горе-долу в разгара на почивните дни, когато тези деца явно не са имали какво друго да правят. Добро утро. Добро утро. На 4 около 0 часа и 2 минути се получава сигнал чрез телефон 112 от жител на град Свиленград, че паркираният пред дома му автомобил, който е оставил 15 минути по-рано, в момента е отнятия предмет на противозаконно отнемане. На място е изпратен незабавно автопатрул за проверка на сигнала и там е установен автомобила на около 10-15 метра от дома и едно непълнолетно лице до него. В последствие са установени още 4 лица непълнолетни, като в момента се установява тяхната съпричастност към случая. Най-интересното, което са установили колегите на място, е, че автомобилът е бил оставен отключен от ползвателя му и с ключ поставен на таблото. Всъщност това, което се е случило, тези деца са си играли на улицата, намерили са колата с ключовете на таблото и са решили, че трябва и тя да стане обект на тяхната игра. Колко дълго са я карали тази кола всъщност? Не повече от 5-10 минути, тъй като автомобилът е простоял паркиран пред дома за много кратко време и вероятно собственикът, ползвателят е предполагал да излезе отново и да се свърши някаква работа. Нека кажем, че става въпрос за две деца на 8 години и три деца, които са доста по-големи, 16 и 17. Надявам се, че по-големите са карали колата. Ами това е предмет на установяване, вероятно е така, но всички са деца, разпитани са, беседвани са в присъствието на родителите. Признали са? Ами обяснили са горе-долу за какво става въпрос. Нали, като се има предвид крехката възраст на децата и че все още те нямат изработен модел на поведение, апелирам към жителите на община Свиленград да не оставят автомобилите си отключени и с ключове поставени на таблото, в жабки, в джобове на вратите и така нататък. Това е много важно, защото в този случай децата са се поиграли и са върнали колата на 10 метра от мястото, когато са били заловени, но можеше да я открадне някой друг и тя да не бъде върната. Има ли такива случаи в Свиленград през последните години? Значи в Свиленград основните случаи, които сме имали на противозаконно отнемане, са изключително с оставени отключени автомобили, с ключове вътре в самия автомобил, както обясних преди малко, по контактни ключове, по табла, в жабки, в джобове и така нататък, в дрехи, което нямаме класическо отнемане на на автомобил чрез отваряне по някакъв специален начин. Може би това, че няма такива кражби, ги успокоява хората, затова си оставят и ключовете. Но имало ли е друг път случай с деца по подобен начин, които буквално ползват тези коли за игра, връщат ги след това и не води до сериозни последици, но пък все пак не е нещо хубаво? Да, както казах преди малко, основните ни случаи са от такова естество. Затова още веднъж използвам възможността да апелирам всички водачи на моторни превозни средства и жители на общината да не създават предпоставки от подобен характер за противозаконно отнемане на автомобили от деца. Тъй като децата, знаете, те са любопитни, искат да проверяват, искат да опитат, да видят и така нататък. Все още възрастта им е крехка, нямат вътрешен механизъм за регулиране на своето поведение. Той тепърва се изработва и по този начин всеки един водач да не създава допълнителни предпоставки за такъв тип деяния. Тоест, дори и да спрем само за няколко минути, да влезем в магазин или да влезем вкъщи да вземем нещо, в никакъв случай да не оставяме автомобила, особено пък с ключовете. Да, задължително. Автомобила е най-добре да се заключи. Така че да няма предпоставки за такъв тип деяния от не само от деца, а може да бъде и от възрастен. Благодаря ви много. Тези деца в случая ще си проведат няколко беседи с инспекторите. Вероятно това ще бъде тяхното наказание. Иначе по случая има образувано досъдебно производство, работи и прокуратурата. Благодарим ти за това включване, Димитър Иванов от Свиленград. Сега